Добър вечер, уважаеми зрители. Спомняте си миналата седмица за инициативата на обществения посредник на община Шумен, доктора по журналистика Иван Капралов. Той организира една много посетена, много интересна дискусия за така наречената Истанбулска конвенция. Същевременно на това заседание на Шуменски общински съвет, което трябва да бъде проведено на 22 февруари, следващия четвъртък, ще бъдат обсъждани и изводите, и оценките, които той прави в своя годишен доклад, така както изисква закона. Това са двете теми, които ще коментира за вас тази вечер, именно обществения посредник на община Шумен, господин Капралов. Добър вечер, добре дошъл. Добър вечер, благодаря за поканата и честит празник. Честит празник, да. Празника на виното, кой както иска, така да го, така и, да го разбира. И именните дни да честим също така. Да. За дискусията. Ти, когато идва последния път, се притесняваше дали ще има посещение. Беше повече от добре посетена. Очевидно интересът е голям, очевидно разгласата е била достатъчна. Ти обаче как видя тази дискусия и какво би казал за нея? Първо нека да припомним и да направим едно уточнение, както казах и в хода на самата дискусия. Институцията на обществения посредник се почувства по-скоро призована на този дебат. В тази връзка, ако кажем, че дискусията е била интересна, полезна и е събрала много хора, които искаха да говорят, което наистина беше така, трябва да отдадем значимото и на това, че редица гласове, организации още по-рано, преди тази дискусия, изявиха желание да изразят позиция, което означава, че са били прави в това, че има защо да се говори и има какво да се каже. Дискусията продължи с около половин час повече от предвиденото време. Не съм броил колко са хората били, но наистина беше залата пълна. Иначе сме преброили около 18 оратора, които взеха думата в хода на самата дискусия. И искам да кажа веднага, за да бъда съвсем коректен, защото виждам пост-дискусии след това в социалните мрежи, да бъда съвсем коректен и да кажа, че дискусията като цяло и присъстващите, изразените мнения, отразяват това, което вчера социологическата агенция Gallup International замери в национален мащаб, а то е, че 3-1 обществото е с изградено мнение против приемането, ратифицирането на Истанбулската конвенция. Същото можем да кажем, че видяхме и в залата. Изказаха се общинския съветник Добрин Чайлев, който е един от най-активните говорители срещу ратификацията на Истанбулската конвенция. Изказаха се, мисля, че всички, които имаха желание от страна на различните вероисповедания, които бяха в залата. Госпожа Анка Янкова от Пенсионерския съюз изрази мнението на Пенсионерския съюз. Имаше и общински съветници, госпожа Даниела Русева, господин Добромир Драев, господин Валентин Велев вземаха отношение по самата дискусия. Беше любопитно за мен това, което казаха и експертите от Института за социална дейност и практика и зона за крила, които работят с жени в риск. Те се опитаха експертно да представят затрудненията си, когато става дума за защитата на жена, която е подложена на насилие, но залата сякаш не беше много готова да слуша такива експертни анализи, пък и очевидно не проявяват и доверие. В тази връзка господин Ламбов се опита да покаже къде в дебата е сгрешена ситуацията и това не се получи. Така че аз мога да кажа, че има изразена обществена позиция, вече има изразено мнение по отношение на Истанбулската конвенция. Тук съм съгласен с доцент Проданов, който в залата каза, че вече май няма смислен дебат около тази конвенция и не може да се проведе, за съжаление. Моята лична оценка е, че до голяма степен говорителите против ратификацията тръгнаха от едно, стигнаха до друго, но в крайна сметка има определени социални страхове, които стигат до там да не се чуват вече двете страни. Скептичен съм дали такъв тип обсъждания ще доведат до нещо повече, но това, което си мисля, че правят такива обсъждания и биха могли да направят, е да намалят напрежението от един обществен спор да прерасне разговора за Истанбулската конвенция, да прерасне в един дебат, обществен дебат. От спор до дебат има голяма разлика. И си мисля, че такава форма на обществено обсъждане все пак приближават темата до към дебат, а този дебат очевидно ще се води в обществото и той ще се бъде с резултат, какъвто обществото го пожелае. Аз съм убеден, че такива неща се случват с правата. Правата и свободите винаги са въпрос на някакъв баланс, който зависи от днешното историческо време и от старото, от
разбирането ни за миналото и от разбирането ни за бъдещето. Този баланс винаги е променлив. За всички човешки права можем да говорим така. То, те имат различно съдържание в различната епоха, така че си мисля, че работата ни е да се върнем на темата на дебата, да чуваме другите страни и обществото да си прави своята преценка. Аз опитах да замеря и доколко говорителите срещу Истанбулската конвенция в Шумен, как виждат развитието на тази чисто политически темата, дали ги удовлетворява, да кажем, едно решение на Конституционния съд, което се очаква. Или пък наистина вървят към идеята, че е добре да се подложи на един национален референдум това обсъждане. И третият привкус, който е в Шумен, предложението на общинския съветник Чайлев да има декларация от страна на общинския съвет. Това не мога да твърдя, че се получи много, защото част от ораторите казваха своята позиция, други не, но се чуха отчетливи позиции от страна, например, на пастора на Иван 50-та Евангелска църква, господин Василев, който каза, че смята, че Общинския съвет трябва да вземе позиция. Други говорители казаха, че според тях е по-добре въпросът да се слага на референдум, но от тази дискусия не можем да изварим някакъв отчетлив отговор на този въпрос. Иначе трябва да кажа, че това, което май намирам за положително, е, че най-сетне провеждаме някакъв разговор за права и свободи. Дори когато беше много време в началото на 90-те да говорим за тези неща, някакси не дефинирахме какво е нашето разбиране за свобода, какво е нашето разбиране да се изразяваме мнението за свободата на словото. Не говорихме за тези работи. Може би, макар че този спор за Истанбулската конвенция много не ми харесва, все пак отчитам хубавото, че говорим за нещо такова по същество. Като омбудсман, при една среща с студенти преди години, когато обяснявах какво защитава омбудсмана, те ме попитаха, ама за какво идват при вас хората? И аз като им казах, че както на вас, като ме питате, че идват, да кажем, за кумшийски проблеми и такива неща, една студентка тогава каза, ама това не е ли много по-ниско от онова, с което говорим за правата и свободите? Че тогава се замислих доколко ние сме готови да мислим за правата, свободите, да ги защитаваме, да ги разбираме, да търсим този баланс в тях. И си мисля, че сега това е ценното за Истанбулската. Говорим за някакъв смислен разговор, за който определя начин на живота и възприятието на човека в света. Безспорно, инициативата ти да инициираш подобен дебат заслужава адмирация и действително трябва да се търси един спокоен диалог по тези теми. Едва ли това ще бъде първата тема, която така ще противопоставя много категорично и по-скоро емоционално една група хора на друга група хора. Но по повод на тази дискусия искам да ти задам още два въпроса. Първия, много от хората, които защитаваха ратификацията, твърдяха, че тези, които са против, не са чели конвенцията, не са наясно за какво става дума и някак си по-емоционално реагират. Затова искам да те попитам, остана ли впечатление от това, което се коментираш в фоето на нашата регионална библиотека, че тези, които коментират, не са чели конвенцията и втората страна на темата, по-скоро емоционални или по-скоро рационални бяха аргументите за и съответно против? На първия въпрос един от ораторите ги попита. Директно попита залата колко от вас са чели Истанбулската конвенция. Трябва да кажа, че поне две трети от залата вдигнаха ръка. Имаше една трета отчетлива група, които нали, не вдигнаха ръка, но също изразяваха позиция. По-скоро емоционални или по-скоро рационални. Рационален разговор не можа да се проведе. Не можа да стане дори спор. По-скоро излизаха едни декларативни позиции се заставаха, които по-скоро моето усещане, но това е мое субективно усещане, че става дума за вече изградени социални страхове. В определени слоеве, групи хора има изградени социални страхове, които стигат до това базисно ниво, биологичния вид, двата пола и страха, че някой иска тези неща изконни да бъдат отменени. Така че за мен това е разговор около конвенцията. Аз продължавам да мисля, че самата конвенция не отваря пътя на джендър идеологията. Продължавам да мисля, че джендър идеологията не е наложена идеология. В смисъл, тя не е приета от не е някаква общо човешка ценност и не е част от това, което иначе гурмят противниците на конвенцията. И че трябва да се обсъжда, да се дискутира. Това сме го наблюдали, пак казвам, по отношение на всяко развитие на права и свободи. Да не би, например, да са били доволни хората, които са имали роб
роби, когато се е налагало законодателство против робовладелството. Това са били богати хора, те са движили икономиките на западния свят. Да не би да са били доволни онези богати бели мъже, част от политическата класа, които са виждали голяма опасност да се даде право на жените да гласуват. И те не са били доволни. В смисъл, такива дебати винаги ще има, но те трябва да слизат от нивото на спора, да отидат на нивото на плуралистичния дебат, където всеки си изслушва мнението. Сега към този момент по Истанбулската конвенция това е невъзможно. Няма да се плъзна по плоскостта обаче и да кажа, че тези, които са против Истанбулската конвенция, задължително не са я чели. Това е част от спора. Едните замерват другите с такива аргументи, едва ли не провокиращи тяхното интелектуална възможност да прочитат един юридически документ. Не. Но пък от друга страна има любопитни неща, които трябва да си изведем. Изведнъж това странно харесване на позиции, които излизат от алгоритъма на християнската етика. В един момент си задаваш въпроса, толкова много ли хората вярват в християнската етика? Или сега изведнъж покрай Истанбулската конвенция просто решиха, че е достатъчно добре, че вероисповеданията им дадоха някакъв тип аргументи. А даже аз в хода на самата дискусия се опитах да провокирам и да възразя, защото от гледна точка на религиозния морал в годините ние много често сме били поставени в някакви морално-етични спорове. Нали, си спомняме, че в крайна сметка религията, да не влизам в различните разклонения, но специално християнското беше против развода. Днес може ли съвременният човек да каже, че развода е нещо много лошо или противоречи на християнския морал? Още се борят спорове в Полша, например, за абортите, дали те са позволени или не. И аз мисля, че съвременните жени имат ясно изразена позиция по въпроса. Така че да не говорим за съжителството между мъж и жена, да не говорим за раждането на дете по медицинския метод като инвитро, нали, тези всичките неща точно толкова можеше да бъдат отстоявани от християнската етика и да застават срещу човека, както разговора по отношение на мъж и жена. Църквата е категорично против трансплантациите на органи. Аз знам много други неща, но съответно се опитвам да дам картинка, че разговорът за Истанбулската конвенция не е нещо чрезвичайно някакво събитие. Тези неща в човешката цивилизация, в хода на развитието сме били поставени. Аз също твърдя, и от сега го казвам, ако искат вероисповеданията да си подготвят декларациите, че след около 50 години ще трябва да говорим дали е допустимо да признаваме известни права на машините, на изкуствения интелект. Това е следващия пак такъв голям въпрос, който е част от целият този процес. Много си точен тук с тази теза. И още нещо за тази дискусия, да минем на втората тема. В началото на своето изложение ти каза, че си искал да чуеш какво мислят за това, че конвенцията в момента е обект на анализ на самия Конституционен съд. Съответно, има идея за два вида референдуми. Единия на БСП, другия на господин Каракачанов от ВМРО. Стана ли дума за тези неща? Ако да, какво е мнението на хората? Бегло бих казал. Даже си спомням ораторката, която, нали, отговори на моята покана да си кажат нещо хората по отношение на политическите ходове. За Конституционния съд никой не каза дума. За референдума каза една от майките, която беше притеснена за това, че конвенцията отваря вратите да влезе джендър възпитанието в образованието. Тя изрази по-скоро становище за референдум. И, нали, казах, и двама оратори казаха, застанаха за идеята на Общинския съвет да се произнесе по въпроса. Аз не знам и си мисля, че това е въпрос, който в момента стои пред политиците. Всъщност сега тук да отбележа и нещо друго. Като говоря за социални страхове, аз съвсем сериозно искам да предупредя. Между другото, шуменската тема, от това, което излезе ново, което не усетих. Противниците на ратификацията на конвенцията нямат нищо против да се правят политики за намаляване на насилието над жените и за домашното насилие.
Те възразяваха на всеки, който говореше по тая тема, с едно нещо. Какво прави държавата? Защо държавата не го прави? Имаме, казват те, достатъчно закони, достатъчно процедури. Ако нещо не се случва и домашно насилие продължава, означава, че имаме неработещи институции. В това бяха единни като цяло, като залата. Което според мен обаче е нещо друго. Това не е въпрос за Истанбулската конвенция, това е някакво друго усещане, което е дълбоко възприето за някакъв тип неработещи у нас институции, не случващи се закони. Имаме ги, но не се прилагат. И за мен да ви кажа, това е много, много силна част от целия спор за Истанбулската конвенция, както сам разбирате, вече е твърде далеч от самия текст. За мен и тук виждам опасност от на същите хора, искам да кажа, опасност от заиграване от страна на политическите актьори. Тук сега дебатът за Истанбулската конвенция, при тези ясно изразени 60% или една 59, казва Галъп, нали, срещу 19, при такова мнозинство, аз съм убеден, че политическите партии, които не проявяват някаква у нас, за съжаление, някаква стратегическа концепция или идеология, ще бъдат готови да вземат популистки позиции. Просто да се завъртят и да измучат колкото се може повече дивиденти от тази Истанбулска конвенция. Това обаче вече е политика. И хората трябва да внимават, защото могат да бъдат използвани в една политическа игра. До голяма степен виждам промяна в позиции на политически субекти. Именно огледали се, ориентирали се около това, кое събира мнозинство, коя теза събира мнозинство. И в тази игра на политика, за съжаление, може да се стигне, според мен, и до поставянето на темата на референдум. Дали тя е удачна или не, аз по-скоро мисля, че не е. Наистина мисля, че в България злоупотребяваме с референдум. И между другото, втория ми избор за омбудсман и при първия, мисля, ми беше задаван въпроса какво е отношението ми към референдумите и за какво бих помислил, че в Шумен е хубаво да се прави референдум. И в двата случая казах, че референдумът е много силен инструмент, много важен инструмент на демокрацията и той трябва да бъде много внимателно използван. Аз самия в миналото си, като човек, който се занимава активно с политика, съм бил от политически субекти, които тогава натискахме властта да създадем закон за референдумите, да създадем процедура. Но злоупотребата с референдумите в България през последните 2-3 години, аз като тръгнеш от референдума за Белене, до всичко, на което бяха в този момент успешен референдум няма. Няма. И ако този е подобен, най-вероятно така ще стане. Това е девалвация на самата идея. Това е девалвация на пряката демокрация, което е девалвация на демокрацията. Да, но той самия закон е така направен, че общо взето резултата да бъде така, какъвто е. Но и темите, които политиците поставят на референдум, са спорно дали трябва да ги разсъждаваш през този инструмент. Така е. Ти заяви на заседанието на Общинския съвет през януари, когато се коментираше тази тема по повод предложението на господин Чайлев за декларация на Общинския съвет за това дали да ратифицира или не Народното събрание конвенцията, заяви, че на следващо заседание, т.е. сега в четвъртък, другата седмица, ще направиш едно обобщение на това, което говори тук. По повод, смяташ ли да го направиш? Значи, опитахме се, без да имаме кой знае какъв ресурс като институция, знаете, аз имам един технически сътрудник, обявихме го там в залата, че ще се опитаме да съставим нещо като кратки извадки с аргументите, кой е за, кой е против. Предупредих, че при толкова много изказване едва ли ще можем да възпроизведем всичко като протокол на тази бирка, но веднага след като приключи дискусията, положихме усилия с техническия сътрудник и сме направили това обобщение, което е качено в страницата на омбудсмана. Като обобщение. Кой е взел думата, за какво се е изказал, какво е казал. Да призовем нашите зрители, който така че може да се запознаете там конкретно кой е взел думата и с какви аргументи. Искам да само, извинявайте, да посоча, че сега се сетих. На дискусията имаше едно младо момиче, което го гледах в публик, в присъстващите. Тя слушаше с голям интерес и имах чувство, че даже и с известна нарастваща тревога и по едно време момичето пожела да вземе думата и я взе. И стана ясно, че това е 12-класничка. Нали? Очевидно не е организирана по някакъв начин, самостоятелно се дошла, не е с учителя и така нататък. Просто човек, млад човек, който се интересува от тезата, тя си разви тезата, че
според нея няма нищо представително в Истанбулската конвенция и че е част от доразвиване на концепцията за човешките права. И това ми направи силно впечатление. Нашите зрители са свидетели в репортажа, който направиха нашите колеги. Да, мисля, че беше и в дискусията. Това момиче присъства, защото наистина беше интересно. Така, то беше един глас, нали, да кажем, индивидуален, нали, по-самотен, но смел глас на млад човек. Добре, и сега за отчета, колкото и все пак да е тривиално, това е една ежегодна процедура, така изисква закона, но винаги твоите отчети са били интересни, защото тук не е имало общински съветник, който да не е казал добри думи за твоите инициативи по повод и тия отчети. Благодаря. Бях готов да възразя на термина тривиален по отношение на въпроса за отчета. Тривиално като процедура е в предвид. Защото за мен, когато спорим с приятели... Не по отношение на съдържанието. Да, спорим с приятели дали омбудсмана има достатъчно властови механизми, възможности и така нататък. За мен годишният отчет е едно от най-важните машинки, при които сработва взаимодействието между местните власти. Защото това е материал, в който аз от една страна се отчитам пред органа, който ме е избрал, пред обществеността. От друга страна се опитвам да направя анализ на състоянието на диалога в местните власти. И от трета страна си позволявам да видя неща, които са проблематични, да ги отправя като препоръки или към администрацията и към кмета, или към общинския съвет. Препоръки за подобряване на работата на общината. В тази връзка, пък по процедура, кметът е длъжен, след като получи отчета, той с една заповед разпорежда на администрацията, всеки по ресор да го прегледа и да си каже какво има в неговия ресор. И в крайна сметка кметът изготвя становище по отчета, което също се представя на вниманието на общинските съветници. Оценката на съвета ще я видим до следващата седмица, но днес вече пред мен е становището на господин Любомир Христов, което мен много ме удовлетворява. То също показва доброто взаимодействие между институциите, но това, което веднага искам да кажа, е, че една от препоръките на омбудсмана към кметското ръководство е възприета, което ще доведе, казвам го от сега, на пенсионерите, които следващия месец ще бъдат отново пред процедурата да си извадят карти за безплатно пътуване в градския транспорт. Отпада изискването, което общината въведе миналата година с опашки за допълнително удостоверение от страна на общината, преди да отидат при пътнически автотранспорт да си извадят картите, да си извади едно удостоверение, че наистина са отговарящи на изискването да получат тези карти. Тази процедура беше въведена миналата година. Пък картите, знаете от колко години, от началото 90-те се издават такива карти, беше въведена миналата година и наистина предизвика брожение, защото в кратки срокове тези възрастни хора трябваше да се редят на още една допълнителна опашка. Аз дори си спомням каква беше и опашката, имаше сесия на Общинския съвет, преди да отворят касата, имаше опашка чак до паметника на хора. И сега искам да им кажа, тази година няма да има такова удостоверение. Благодаря на господин Любомир Христов, че направи анализ, както аз препоръчах в отчета си. Благодаря на неговата администрация. Стана очевидно, че това не води до кой знае какво затягане на режима, каквато беше целта, или повече контрол на финансите. От друга страна е трудно за администриране. Не е само трудно на възрастните хора, че се наредят на опашка, трудно беше и за администрацията. И след като се прегледа работата, стана ясно, че е по-добре да се върнем към стария. Основният принос за тази положителна промяна е на секретаря на общината, господин Диан Димитров, който се занимава с тия работи, който още миналата година видя, че организацията, тя беше добра тогава, но хората не спазиха графика, който беше обявен, така че общината и тогава нямаше някаква. Ето сега тук вие като медия знаете повече от мен. Аз не знам вътрешния механизъм за основния принос, но това беше една от препоръките. Аз съм казал и във вашето студио. Кмета няма да стане, но тук е основният инициатор, господин Димитров, да му отдадем заслужено. Да. Всеки, който въпросът, който е участвал в процедурата, му благодаря. За мен това е част от това, което предложих като механизъм на взаимодействие между отделните институции. Виждам, че в становището на кмета се изразява готовност по други две препоръки, по които съм насочил внимание. Например, едната е за да бъдем малко по-внимателни, когато даваме за събиране чрез съдия изпълнител, за някоя, да кажем, глоба, която сме наложили, да бъдем по-внимателни за каква глоба отваряме процедурата пред съдия изпълнител. Защото аз посочвам конкретен случай, при който заради глоба за непочистен сняг в размер на 100 лева,
можеше тази глоба да пишем едно предварително писмо на човека и да кажем време е вече да си я платите, преди да дадем процедурата на съдия изпълнител. Да, вярно е, че по данъчно-осигурително процесуалния кодекс това вече не е задължение на органа, но си мисля, че някак си е по-добре първо да го предупредиш, преди да нарасне дълга. Някои хората просто се забравят. Така че в становището пише, че ще продължим да използваме услугите на частен съдия изпълнител, но ще се съобразим с това да поканваме длъжниците. И това също ми се струва за положително. Така че аз съм готов да подчертая обаче няколко неща. Отчитаме известен спад миналата година като общо събрани жалби при обществения посредник. Не мога да приема някакъв анализ да го направя категорично. Опитах се. Верно, че имаше избори. Винаги съм забелязал, че в изборна година намаляват така потока от жалоподатели. Но тук искам да посоча неща, които ги има в отчета. Виждам ги в становището като стиковка, че са засечени. Мисля си, че през тази година трябва да отчетем две важни неща. Промяната в информативността на сайта, за което поздравявам общинската администрация, защото този сайт трябваше да бъде променен и да носи повече информация. Това е много по-висока отчетност и много повече услуги се предоставят чрез такъв сайт. Винаги може повече, нали, с сайта. И второто нещо е отварянето на телефона за сигнали. И за двете неща при мен са се получили положителни оценки. И третото нещо, което също посочваме, сега в понеделно пак ще има приемен ден на кмета. За първи път имаше граждани при мен, които изразиха удовлетвореност при посещението си при приемния ден на кмета. В смисъл, обърнато им е внимание, задвижен е някакъв въпрос, който дълго време не е бил задвижван. Тези три фактора също може би според мен влияят към намаляване на потока от жалбодатели. Не сме се оправили в никакъв случай. То няма как да се оправим. Знаете, проблема с общуването с администрациите винаги ще се стои на дневен ред. Но това са положителни фактори, които бяха отчетени, както казахме, и от външни организации. Председателя Беджев похвали Общинския съвет за повечето точки, които събира при индекса за прозрачност на голямата неправителствена организация Прозрачност без граници. Това всичкото и сайта донесе повече точки, а пък, нали, да не проявявам нескромност, но там има едно ясно изречение, че добрата работа на обществения посредник в Шумен също носи допълнителни точки за този индекс за прозрачност. Така че тези неща са положителни, които трябва да ги отчетем през тази година. Интересна истината, когато е ставало дума за твоята работа тук в това студио, винаги оценките са били само положителни. Това не може да бъде скрито и е хубаво да бъде казано, защото работиш добре и трябва да бъдеш оценен за това. И в края на нашето предаване утре пътува за София и друг път си говорил за това предстоящо събиране на Националното сдружение на общинските омбудсмани. Още малко информация. Това е работна среща в началото на годината и в края задължително гледаме да направим работна среща на всички действащи обществени посредници. За утрешната среща ще бъдат абсолютно всички са потвърдили участие. Тя ще се проведе в Столична община. На нея имаме да дискутираме наши си въпроси, имаме да дискутираме общи въпроси. Ще поставя дори въпроса за Истанбулската конвенция, ще го поставя на колегите. Мисля си, че предположение, че Националния омбудсман има позиция и опита, който имаме в Шумен, като направихме това обществено обсъждане, можем да го направим, мисля, и в други градове. Общо взето, в цялата страна виждате, че, нали, се изчаква и се водят такива разговори. Мисля да консултирам с колегите тази тема. Но по-важното, което искам да кажа, и то пак е на база на моя отчет и на база на становището, това, което също искам да поставя пред колегите и пред Националния омбудсман Майя Манолова, която също ще присъства на срещата, е така известният въпрос за таксите за задължителната предучилищна подготовка, което, знаете, както пише и в становището, ние бяхме на различни позиции. Общината и обществения посредник на различни позиции по отношение на таксите за предучилищната. Кмет е отбелязал в това становище, че счита, че въпросът трябва да се отнесе на държавно ниво, каквото всъщност е била винаги позицията на омбудсмана. Така че аз мисля да поставя на госпожа Манолова този въпрос и да помолим държавата да намери достатъчно ресурс да си поеме задълженията по задължителната предучилищна подготовка, защото да не се налага да се събират такива такси
от родителите, това ще бъде един от акцентите в разговора ми с националния омбудсман в рамките на тази работна среща. Втория, както казах, Истанбулската конвенция. Има така предложение от колеги да обсъдим и това, което сега ще стои на вниманието на Общинския съвет в Шумен. Новите наредби за приемане на деца в общинските детски градини и за първи клас. Въпросът за районирането. Това ще бъде голям дебат още следващата седмица. Ние с вас тук го дискутирахме. Така че имаме стройна програма и дневен ред. Срещата ще бъде в столичната община, както казах, от утре на обяд до 16 на обяд е дневния ни ред. И се надявам така да се върнем с план за действие. Едно от нещата, които също съм подготвил, е едно писмо, което ще обсъдим и ще изпратим на изпълнителния директор на Националното сдружение на общините в Република България с настояване за среща през март месец, където да обсъдим възможностите кметското сдружение и обществените посредници така да стиковат позициите си по отношение на възможността за различни форми на развитие на мрежата на обществените посредници в страната. Благодаря ти много за това участие. Желая ти утре ползотворна работа и на това работно заседание. Два дни казваш, утре и други ден. И утре пътуваме, но един час започва дневния ред, до края на работното време и на 16 ще има обобщаване на всичко. Благодаря ти още един път. И аз благодаря. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че отново избрахте да ни гледате. На всички, които ни гледате, весел празник, приятна вечер, довиждане до утре.